Когато стърчиш, когато си видим, когато си малко нависоко, те духат много ветрове. Има много кал. Има много хора без глави, но с много ръце по телата си, които те дърпат надолу. Аз си мислех, че политиката е мръсно нещо. Като всички останали. Мислех така. При нас, музиканти, артисти, публични личности, се случва подобно цапане. Направих странна на пръв поглед аналогия между нашата група Фондацията, където сме хора с различен светоглед, виждания, хумор, възраст, но с еднаква цел. Ние се обединихме 5 човека музиканти и аналогията е с Реформаторския блок, където са 5 организации с 5 лидери, които са различни по възраст, по светоглед, по виждания и т.н. Ще продължа да вървя напред и това е моят избор, какъвто е избора на моите колеги от Фондацията, какъвто е избора на Реформаторския блок. И дори така ще издърпаме онези хора без глави, а само с ръце, които дърпат нас, така че главите да не се покажат отгоре. Направи избор. Гласувай за Реформаторския блок с номер 10. Купуването и продаването на гласове е престъпление.